Отблъскваме, мразиме, обичаме, отблъскваме, привличаме, блъскаме и тичаме. После се питаме какво имаме, на къде отиваме, май на никъде. Чудим се дали да спираме или да продължим някъде натам, където те смятат за човек и да си сам. Не ти ли писна да си човека, който любов проси, и да си задаваш милиони въпроси? Защо все ние сме различни? Това са белези за нас типични, комични ситуации. Това създаваме, когато се откажем, когато се предаваме. Бъди в техните ръце, аз не искам, но и сме да бъдеш, не те притискам. Това е един объркан свят, изкуствено създаден кръговрат. Играеш по правилата или страдаш, дали да победиш ти решаваш. Това е един объркан свят, изкуствено създаден кръговрат. Играеш по правилата или страдаш, дали да победиш ти решаваш. Този трак не е създаден да ти дава акъл, не се успява когато се правиш на зъл. Бих ти казал, повярвай в себе си и ще успееш, но това ти сам трябва да проумееш. Дали умееш в мечтите с криле да реш, или просто се отказваш и на тях се смееш. Води война за себе си, а не с околните. Душевно здрав бъди, а не от болните. Всичко се постига със здрав дух, здраво тяло. Може да успееш без да взимаш бяло. Интересувай се какво се случва навън. Всичко минава като на сън и после се събуждаме в по-добър свят, където всеки ти е сестра, всеки ти е брат. Слушай се в тези думи, те са за теб. Надявам се да стопят сърцето ти от лед. Това е един объркан свят, изкуствено създаден кръговрат. Играеш по правилата или страдаш, дали да победиш ти решаваш. Това е един объркан свят, изкуствено създаден кръговрат. Играеш по правилата или страдаш, дали да победиш ти решаваш.